Всяко едно момиче знае каква мъка е да имаш косопат. Както имаш коса, изведнъж скалпа ти казва бойкот и ставаш един домашен любимец вкъщи. Та навсякъде, по мивката, по мебелите, в бельото, в дрехите. Бавно и славно си отива и ти е писнало да пробваш шампуани против косопат, защото просто не действат. Затова сега ще ви запозная с еликсира на природата Темав. Тези два продукта са олио за коса от базови и етерични масла. И не, мила, това не мирише на ванилия, това мирише на природа, на естествено масло. Как го ползвам аз? Първо взимам Pure Revive Oil. Той поддържа скалпа и укрепва косама от корена до върха. Важно е да добавя, че формулата е лабораторно тествана и има всички козметични досиета. След това смесвам с Pure Growth Oil. Този продукт стимулира кръвообращението и придава здрав и жизнен вид на косата ви. Подходящ е за всеки тип коса и стимулира растежа. Тук, дами и господа, виждате как ми липсва част от косата, но всичко е под контрол, защото сме си смесили еликсира и започваме с действието. Нанасяте на немокра коса 2 пъти или 3 пъти в седмицата. Може с ръка или пък директно на скалпа. Тук виждате как искам направо цялото да си го изсипя, защото мирише на природа божествено. Поръчвам ви да преспите с него за по-хубав резултат и на сутринта да си измиете косата с мек шампуан. Темав, време е да се обърнем към природата за помощ.